Новините. Другата гледна точка. А половин България бедства. Това са новините на Нова. Отворих вратата, гледам хладилника, легнал по гръб. Още легнал беше? Да. Грабнах телевизора и него го качих на масата, пералната плува във вода, всичко е във вода. Оплаших се, даже плаках. Малки деца, ученици, първи клас, не знам ти какво и те са станали, вика, тата да бегаме. Защото е ужас. Отворих вратата, гледам хладилника, легнал по гръб. Той не може да върви, защото много пада, може би, че много пада. То не стига бедотията и... Отидал животните там, до тук вода. Канал няма нищо. Колко години, колко кмета се смениха, гласувайте, ще оправим. Застраховка нямат. Няма да получат и еднократна помощ, защото не са регистрирани на адреса. Ако общината не ми помогне, това е невъзможно просто. България се сбогува с една епоха от най-новата си история. Първият демократично избран президент на България беше изпратен с военни почести. Жельо Желев е и първият държавен глава след цар Борис III, изпратен с опело в храм паметника Александър Невски. Възрастта на една демократична държава в 21 век се измерва с броя на демократично избраните президенти, които е сменила. В това отношение България е много млада държава. Цяла нощ психично болен мъж остана барикадиран в дома си. Районът беше отцепен, един полицай беше ранен. Добрата новина, която можем да кажем е, че екшен в крайна сметка приключи без пострадали. Единственият полицай, който беше ранен. Един полицай беше ранен. Екшен в крайна сметка приключи без пострадали. Един полицай беше ранен. Няма жертви, само един ранен полицай. Без да има уважение към силите на реда и от към новините, няма как да има законност в България. Мъжът, който се барикадира с нощи, е 38-годишният Константин Ляков. Не искаме да се връща. Не, че не ни е мъчно за него, той все пак е човек. Отворих вратата, гледам хладилника, легнал по гръб. Обществото отхвърля човека, но хладилникът е легнал по гръб в борба с природните стихии. Явно в България материалното не е на почет. Шофьор без книжка прегази момиченце на година и 4 месеца. Шофьорът, 17-годишен младеж, подкарал колата на баща си без разрешение и без книжка. Местни разказват, че момчето обичало високите скорости. Показва това, че наистина трябва да се взимат сериозни мерки срещу младите шофьори на пътя. Най-важните уроци в историята, за съжаление, винаги са учени с кръв. В България трябва да стане смъртен случай, за да разберат хората, че които знаят редовно за 17 годишен хлапак зад волана, трябва нещо да се направи, за да се спре и момчето да бъде наказано на време. Днес премиерът Бойко Борисов написа в профила си във Фейсбук, че всички населени места по поречието на река Луда Камчия трябва да бъдат евакуирани. От 2015 година с наредба на Министерски съвет официалният канал за разпространение на заповедите на министър-председателя на Република България е Фейсбук. В тази къща на улица Лом 21 живеят 3 семейства от фамилия Григорови. Една изпушена цигара малко след полунощ на открито ги спасила от удавяне. 10 часа валя и метър и половина вода. Няма как да отдържа това нещо. Няма. Пушенето ще спаси света. Нямаме информация какво е пушил младежа, но ако беше във Фейсбук, щеше да чуя заповедта от министър-председателя за евакуация и щяха да се евакуират на време. Много гняв, но малко жалби. Оказва се, че от всички 67 000 абонати с двойни сметки, едва 14 са подали официално оплакване в Енергото. И само за тях регулаторът може да наложи санкции. Ще бъдат съставени актове за тези 14 случая, тъй като не могат да бъдат съставени актове за нарушение за нещо, което не е констатирано като нарушение от страна на потребителите. 67 000 безделника срещу 14 души, които са решили да направят промяна. Светъл пример за темповете на промяна и защо прехода се бави толкова много. Нищо чудно, че хората се спасяват извън страната. Те от Военното министерство обясниха, че изпращат повиквателни на хора с военна подготовка. Доста от нашите мъже най-вече, които подлежат на мобилизация, са или зад граница, или с здравословни причини, проблеми. Няма как да бъдат извикани подлежащите на запас, тъй като те нямат постоянен адрес.
Всичките се мобилизираме. Едните са болни, другите са в чужбина, третите нямат адресна регистрация. Комунизма построи жилища за всички. Не знам защо хората нямат адреси.